Здравейте! Ето и промоциите за тази седмица. Асейтекон витамина С минус 20%. Той е предимно за изсветляване на петната по кожата. €56 в момента, от 70 на 56. И тук отново имаме промоции на минус 40%. Трите сапуна веган. €27. Отново имаме кутията с продукта за измиване на лице, подходящ за микста кожа, както и за нормална. И тук имаме олиото с витамин С, само че тук опаковката е доста по-малка. Това е размер тип Viahe. И имаме маска ексфолираща. €42. Тук отново имаме серумът, антиедат, маслото за измиване на лице, което отстранява до последно останало, нали, ако има нещо останало от грима, и доста хубаво заглажда кожата, направо я гланцира. И имаме и отново подарък камъкът гуаша. €45. За съжаление, кутията с 5 водостойчиви моливи свърши. И серумът за спреят за почистване на грим. Ето тук пак имаме на 50% фондютен, дълготрайно червило, ароматна свещ, молив за устни, дълготрайно червило и гланц. В тази кутия пък има крем за ръце и 3 бронзера, течни, четки професионални и гъбички. Я да проверим дали е само тази кутия. Не. Ето и другата кутия, €87, която съдържа доста неща. Диск с тоник за почистване на лицето, маска ексфолираща, серум с гъбата, гланц за устни, спиралата перфект, черен молив за очи водоустойчив, дълготрайно червило, бронзер, маска за сън. Тук имаме шампуан гел и гел душ и мляко за лосьон за тяло. Имаме витамин С олиото, което е за стягане на кожата, пък стягащо. Имаме продукт за измиване на лицето, нормална кожа, както и за микста.
Крема Фортикуре е тук, който лекува суха кожа, може да премине към нормална, както и за рани от изгаряния, след оперативни рани, розоцея и така нататък. За много неща. И имаме крем за ръце отново. Всичко това 87 евро. Ексфолиращата маска, нормалният си размер е намалена на минус 40%, от 45 на 27. Маската Зен също за мазна кожа, намалена минус 40%. И отново имаме тук една страхотна кутия, намалена на 40%, която съдържа също много неща вътре. Това са мостри от серията Грижа за кожата. Имаме 4 фондютена, малък размер. Имаме гланц за устни, 2 гъбички, молив черен водостойчив за очи, спиралата Перфект, дълготрайно червило и от маслените червила едно. Да, тук е само тази кутия. Ами, това са промоциите тази седмица. Ще ви оставя линка, може да си го копирате, поставяте в Messenger или WhatsApp и така влизате в магазина. Може да се наложи 1, 2, 3 стъпки, в зависимост от какъв модел телефон имате.